С домашен любимец на море. Какво по-хубаво от това? Чудесна новина! А знаете ли ние къде ходим с моята съпруга и нашия домашен любимец? Едно чудесно място, казва се хотел Серена Резиденс. На километър и половина от Созопол и на само 5 минути от плаж Каваци. Миналата година бяхме там и останахме много доволни, защото нашия домашен приятел беше с нас и си изкарахме прекрасно. Тази година пак с него и ги има даже подобрения в самия хотел. Тази година забелязахме, че приемат не само кучета до 5 кг, но вече и нагоре. Защото видяхме куче, което беше сигурно 15 или 20 кг, не мога да ви кажа. Много сме доволни, посетете го, ще останете доволни и вие, но до година. Сега, след като сме си изкарали чудесно лятото, имали сме приключения, изживявания и така нататък, за какво е време сега? Сега е време за детокс. Защото ние цяло лято сме се глезили, позволявали сме си разни неща и сега е време да се стегнем малко, да бачкаме здраво, обаче да пречистиме и нашия организъм. Как? Като започнем с програма Лесно начало. Какво съдържа програмата? Програмата съдържа 2 пробиотика, храносмилателни ензими и задължително водорасли аф. Единият пробиотик е за тънките черва, а другия с насоченост дебело черво. Приемат се по различно време и това е тяхната специфичност, защото не са събрани щамове, а са разделени и всеки един от тях си действа както си трябва. Така, ензимите подпомагаме за стомашната жлеза, храносмилането и задължително водорасли афа, които имат над 2000 ензима и са патентована храна, т.е. супер храна, патентована от нас е приета за супер храна номер 1 в света. Така че, ако това видео ви е харесало, може да го споделите. Харесайте и нашата страница на Гергана Илия Борисови на кирилица. Може да споделяте цялото съдържание оттам. Попълнете и формата за заявка, за да може да се свържем с вас, когато можем и да направим тази безплатна консултация. Приятен ден!